Здравейте хора, аз съм Блако Фараон и днес ще играем Агарио. Така, да започваме. Може малко да цепи. То не е малко, много. Ууу, гледайте го това. Тук всички са, мисля, че големи. Има малък, но това е май по-голям от мен. Аре, марш бе. Гът! Не, Путин. Добре, малък как цепи. Играме Teams. Place, айде. Ай, го! Ето какво става. Тук с тимове. Ето и че се луи. Не, по-точно не исках тук на Teams. Аре, не, коя да искам да умра. Как бе, аре бе. То моля да го взема. То му мизи да. О, съм това взех ли нещо. Газ. Не бе! Добре. Пъти и без това исках да умра. Парти. Кюля майко. Колко съм слаб. О, скина. Ето тук мисля, че може да слаб скина. Те си купуват, аз имам само 100, не мога нищо да купа премиум. Добре, не мога нищо да купа. О! Газ! Ау, то ме гони! Спасявай се! Газ! Дриблиране! То как ми изяде мазно. Колко време. То много мазно ми изяде. What? Че съм много бързи, то аз съм бърз, само не знам защо е така. Газ. Тук е на екрана малко. Ти ме там, чакай. Тук да похапна малко. Хелп, бе, какъв хелп, бе. Няма и тук, бе. Само тук остана един кат. Пак! Що се минахме? Ей, това Пикачу ли е? Пикачу! Всеки скин, аз нямам пари и си съм и най-обикновен скин. Барак Обама. Дай тук между те газ. Това точно ми яде газ. Тук мога да се крия, мисля, че. Да, Тук, значи ми е спасен, аз след тук почеш обикалям, защото ако ми дойде някой голем. Крий се. Газ. Не. Ей, ти са, май, тук тим ли са, какво са? Да, тим са. Добре, ама, що за бият така, бе? Агарио е съвсем също като и Слитерио. Слитерио толкова забива и сега и Агарио забива. Арбе, what the fuck? Майко, между тек, как бе? Абе, ти отси, бе. Да, имам още време.
Газ. Чакай, сега трябва да ви кажа нещо. Аз официално вече имам Facebook страница. Ще оставя линка на Facebook страницата ми под това видеоклипче в описанието. Там ще качвам също, което и тук качвам. Клипчетата от YouTube, където ги качвам, ще ги качвам и там в страницата. Моля, посетете, разгледайте. Тя за сега още няма нищо качено. Това клипче може би ще бъде качено и там. Харесайте и така. Това иска да ви кажа. От вчера ги имам. Вчера ги направих. Тя е същата снимка, която ми е на това, на YouTube канала. Да, яблето. Добре, не да вълчим към него. И да, това впрочем искам да ви кажа. Аре бе, как? Аре гонило, гледай то, малки колко е бързо. То се изгуби, гледай, то ме преебана. Бляк. Майко, комарите. Дали ще мога мина между тях, те вече избега. Ето то манинки, манинки бе! Аре бе, то много изям. Аре бе! Много дълго. Тя гигантите, гледай, какви са луди. Дай надолу, дай надолу. Не успя да го пресрещна. Аре бе, още бе! Ето го бе, изяде го. Но той май забили му, какво му стана, че се спре. Гледай колко това кръгче почти, да. И то много изям. Ето се спаси. Бегай, бегай. Как ги минах. Какво стана, бе? Да, ето затова аз не качвах много клипчета през това време. Защото Mozilla нещо ми е бъгната. Както и Chrome, вижте, той се изключва когато си иска. И мисля, че всичко това беше нещо клипче. Казах ви за Facebook страницата ми, ще оставя описание, по описание линк на Facebook страницата ми. Вижте, това клипче ще бъде и там качено. И така. Аре, чао.